Да ви представя един друг звяр, 4000 XKR. И там на другите колеги, дето някои ми пишат, че съм ги снимал от пътя и съм ги качвал и съм се правил, че били мой. Какво да кажа? Значи с джанти Парис, за този модел са за мен най-яките и цвета на този модел е най-яки. Даже има един по-светлосин, още по-яко седи. Но и това става. С 10 вана, естествено. Още се боря тук с една ламба сонда. И тук продават некачествени части, да кажа само. Нещо, че са Ягуар представителство. С големите спирачки, челюсти. Много яко върви. Направо е изтребител. Право е изтребител. Ще ви покажа двигателя. Изглежда вътре опростена е малко. По-късният модел има по-яки седалки Рекаро, но и те са добри. Стават. Също така и части, дето ми пишете, че искате. Аз продавам в Англия части, цените им са английски, ако може да си ги намерите в България по-ефтино, търсете си, не се сърдете. Това е общо взето. Значи ламба сондата остана с мини и една от тия ролки там свирка леко като се запали. Но ще го правим. Сребрата е много яко. Много яко вари. Голям кеф е да се кара. Особено в България да имате нещо различно. И сега ще запалим. Нали от пътя ги снимам само. Летен самолет. Много як звук. Той е сам заради чарджера, дето се включва така да е приятно да карате. Иначе като скорости не е кой знае какво. BMW-те Mercedes има обърят повече даже. И клуба, да не забравяме. Стикери има, тениски има, всичко има. Ако имате някакви проблеми с вашите ягуари, механични, имаме и майстори в България, които са с момента там, да ви погледнат и да ви ги ремонтират евентуално. И това е.